Какво става, хора? Аз съм Стоян и аз ще поразсъкаме. Холи шит. Не ще поразсъкаме малко. Хавстипър не съм качвал не от няколко дни. Реших да се завърнем като цяло. Ами хора, допреди малко правих мисии, тъй че това не е бюджет смисъл. Та мисия е отвъртителна и много време ще ми отнеме и са малко пари. Една щаяка кухня. Защото това няма битата, ще го дам. Там перони си остава. Окей, 4 ля. Здраве. С този бюджет не мога да направим нищо, но... видях, че къщата мога да продам за 3000. Те 4000, защото като отидох в старата къща, за да проверя, защото така няма и да е къде съм кухня. Чай, че един приятел ми пише. Като цяло, мисля, днеска, понеже да направим хола, така да не го започнем, първо място отивам да купувам диван, защото той е много скъп. Мамо, е това се казва диван. За жалост, няма къде да поставим телевизората и че ще закупим една масичка и ще ставим телевизората тук. Стале, 200 ля, е това е най-ефтинкото. Добре, няма с кой цвят да се връзва, бе, човек. Много е цвето тук. Освен бяло да го остава, аз не виждам какво. Тук в друг цвят да го остава. На масичка. Ах. Къде са масите, бе? Ай, чеки. Закупваме си тази. Няма какво да се чудим. Трябва да закупим и телевизорче. Така. Не, този е много малък. За жалост, тук не трябва само такъв, но този е прекалено малък. Я марш магазина! Добре, аз купуваме тето този, който е мъничък. За 400 долара. Какво става, че ще маря? И... Да, стана чудно. Мен ми харесва. Да закупим отзад един прозорец, защото и той е скъп. Ставаме 400 ля, супер. Тия врати колко са? Колко струват тия врати? Holy shit! Дори тия врати ще ги купим в следващия епизод. Тук мисля да направя някаква декорация, да слоем някакви шкафчета, пичове. Ето това изглежда доста добра. Това е мъничко ли е? Това е малко. А какво е това, бата? Тук ще наредят. Гинес, какво става? Еми... Като вариант, мисля да сложим... Ето това, а то може ли е на върху друго? Не, най-добър да си взема е това. 30 долара, ефтинко е. Идеално. Така, мисля да понареда някакви джунджурийки. И ще се върна. Така, тук съм ставаме с 200 ля. Снимаме от 4 минути. И наредих някакви джунджурийки тук отгоре. Мисля, този епизод поне на 10 минути пичува, но така че парите свършиха, естествено ще ги похарча до дупка, защото трябва да направим къщата. Значи, абе, то къде ще се яде, верно, бе? Къде ще се яде, бе, човек? То къде ще се яде? Прочитам тези такива маси. Да оцелим цвета.
Ох. Добре, поне ще се върза с... Ето това. Виж го, бе, брат, то не бил тебе, човек. Бах ти гъната стая, човек. И ми освен пичо, ето тук да сложим масата с столчетата. Като ще се случи следващия епизод. И... Аз мисля тук да сложим някакво килим, че е много празно нещо. Празно някакво. Пък и да топли, нали? Че е да мръдна тази китайска маса. Бягай, ама китайско масо. Кейс. Holy shit. Така. Ми ще се получава доста добре. Еми хора, нямам това ще отново един кратък епизод. Просто някакво направ. Нека да кажа следващия епизод, какво ще направим. Следващия епизод ще... сложим закачалка, ще наредим някакви картини, сложим лампи, плюс врати, прозорци и оттам да се запътваме към банята, това спалнята и накрая гаража и не мисля двора да правя, защото тъста време ще ми отнеме някъде около... Следващия епизод може би ще започна банята, някъде около... Още 4 епизода ми трябва за тази къща. Тъто тялото не мога да я направя, нали се сещате? Но за доста време ще ми отнеме. Но нека да имам пари. Колкото за ядене, нали? Да си купа нещо, да си изготвя тук и всичко имам, виж, какво става, печки, мечки. Така, то е много лесно, хора, а сега да я взема да я продам тази къща. Ама то, това не е от целта, човек, да не е готова. Аз искам да си я направя. Знам как мога да я направя. Виж, се получава добре. Напишете в коментарите вашето мнение за тази къща. Ами ми с това да е епизода, надявам се ви е харесал. Ако е така, може да се абонирате за канала, ставите един палец. Тук му трябва да ви е харесало и да го следите, приятели. Това бях аз, Стоя Петров Гейминг. Сега, да, така.